9. Ама, дано не се случи това. Не го пускай само за сега. Нека да си направи. Точно, десен гони. Просто не минавай с опашка към вятъра. Айде, сега ляв почвай. Закъсня. Еми, добре го държи. Ляв. Може би уста да му е изместена на мотора и затова много е в дясно. Не мога да компенсира левия завой. Може да го командваш, сигурно да ти е съвсем добре. Въпросът е, само държиш носа към вятъра. Не трябва да го обръщаш обратно. Опитай ляво! Ясно. Порив се появи. Нищо, целта ти е да го държиш с носа към вятъра. Трябва да помпаш. Върху колата ли искаш да го каснеш? Не, просто ходи с него. Оп. Аз искам да се реши.